беше? Чернобил. Припят. Припят. Отиваме в къде? Бакърдаре. Не знам, що го наричам Чакърдаре, но да. Бакърдаре. Ние сме на най-крипи къмпинга в света. Няма да го кажа името. Просто. Да. Да. Ох, спасявате ме. Много ви благодаря. Усмивка, какъв Припят. Сега ще ви дам малко контекст ние защо ще се возим и не сме стигнали на къмпинга. Всъщност истината е, че бяхме направили резервация за един къмпинг, който беше много хубав. За съжаление аз допуснах грешка сега, като се замисля, че май не прочетах, дори не потърсих коментари и ревюта, просто ме грабна хубавия сайт и хубавите снимки и си казах, да, това е. Няма никаква... Дори не съм си помислила, че може да има нещо притеснително. Истината е, че като стигнахме до къмпинга, трябва да кажа, че това беше може би най-крипи, не къмпинга, а крипи мястото, на което някога се бях озовавала. Подробности няма да давам, но да, истината е, че ние просто избягахме. С 200. С 200, да, просто много ми стана тъжно как ни гледаха собствениците, обаче то нямаше никакви хора, бяхме ние единствените. Бяха едни ужасни порутани къщички. Не сме много придирчиви, но това нямаше как да придържим. Просто беше много зловещо. На Звенти си казваме, че беше нещо като Чернобил Припят. Както и да е. Сега направихме една бърза резервация за нашия любим къмпинг, към който сме тръгнали. Да видим. Като стигнем там, ще разберете кой е. Искаш да се върнем на Бакърдаре, там между къщичките много я ползват. Кажи къде беше? Бакърдаре. Чернобил. Припят. Няма лоша реклама. Човек е човек, когато е на път. И ние така, още си пътуваме. Да, поне е много красиво. Ти, Алина, как го намери? Алина го намерих, като се прибирахме от майче от Seven Lakes. Просто отворих Google Maps да видя къде сме и видях наблизо покрай пътя, че има вода. Цъкнах да видя какво е това. И аз язовир. Ето така е тук. Боже, колко е хубаво. Нашата нова придобивка. Хладилник. Наденички. Това е. Мастер-шеф, Венти си прави закуска. Не правя на тебе закуска. Тая голяма паница е за мене. Да. Как лъжеш сега да пред записа? Закуска за шампиони. Какво съдържа? Съдържа кисело мляко с каймак. Лютеница. Лютеница. Ще ми правиш мислито с газирана вода. Точно така. Малко шампанско. А? Гъбки, виждам, че си извадил. Мисля, че нарежа малко гъбки. А тези измили ги? Кое? Половинките. Аз не мога без малини. Не да ги хвърля, ако искаш. На шайбички ми един банан.
Това е голяма паничка. Да. За шампиони. Тя цялата за мен е? Цялата за теб. Благодаря. Пак сме на нашия любим къмпинг. Сега си правим една малка сладка разходка и си говорим колко е хубаво тук. Ето сега ще направя едно прекачано. Да остана да живея на тази поляна. Как пчелина? Дори ти пише на колко километра бе. 26 км. А височината пише? Да. Колко е? 2422. Скакават се 2706. Много е в това положение. Това е част от Van Life. Та-да! Не можах да покажа как изглежда точно билда. Обещавам другия път, като отидем в Гърция на море. Иначе сега ситуацията е така. Тук приготвяме се да си ходим. Бухал е готов и чака. И другите неща и те са готови. Thank you.